Храмът Свети Георги в село Лютиброд е единствената оцеляла постройка от манастир, съществувал по време на Второто българско царство в Искърския проум. Обявен е за национален паметник на културата, макар че ресорните държавни институции са го обрекли на забрава, както и хората от Лютиброд. Когато ги попитах къде се намира средновековната църква Свети Георги, повечето ни увериха, че сме объркали селото. Опъти ни един от най-младите му жители. Оказа се, че местните хора, които са ангажирани с обновяването на храма, се борят на пръсти. Възстановяването му е дело на група младежи от столицата. Христо и Николай, вече пета година, са готови да прекарат свободното си време в превърналата се в кауза инициатива. Те искат да бъде спасен храмът, да се изгради културно-информационен център, както и да бъдат привлечени поклонници. Първото, с което се заемат членовете на сдружение Историческа пробуда, е да възстановят градежа и покрива на храма. След като направихме авариен ремонт на покрива, сега остава да се изготви цялостен план за реставрация, консервация и експониране. И смятаме и околното пространство също да се облагороди. Храмът е доизграден, поставени са врати и прозорци. Мраморни плочи показват местата на болярските гробници. Но заради многото изгубено време през годините, оцелелите стенописи са твърде малко. Само няколко фрагмента. Стенописите са в състоянието, което ги виждате сега, поругани от наместа на човешката ръка, надраскани, надписани и освен това и от природата, защото десетки години са стояли под открито небе и част от тях са измити, други са разрушени и паднали. Как приема местната общественост това ваше желание? Има известна помощ, но много трудно и много малка. Трябва да е доста по-голяма и ние очаквахме доста по-голяма. Но за сега толкова, очакваме повече. Очаквам подкрепата на всички български граждани, защото това е национален паметник на културата, това е част от нашата история и бих ги призовал да се включат в нашите кампании чрез дарения по банкова сметка или чрез ДМС кампанията, която имаме. До сега в реставрацията на храма са вложени над 20 000 лева, одарения и много доброволен труд. Нужни са обаче още много средства. Затова от сдружението призовават всички родолюбиви българи да помогнат с каквото могат. На 13 май, неделя, може да се включите заедно с младежите в почистването на пространството около храма. А информация за дарителската сметка, по която се набират средства за спасяването на храма, може да откриете на сайта на Българската национална телевизия www.bntbg, която е медиен партньор на инициативата.